Да, вътре съм. Другия отбор са. Ако ми кажеш как да се смина отбора, може да дойда. Чакай, сега ще видим. Не. Само в някой сървър или може? Не бе, във всички сървъри може, обаче само при определени обстоятелства. Ако в твой отбор има два или повече човека, повече от другия отбор. Тогава много обичам тия сървъри, в които... Това ме замахна му чисто. Това бях аз. Някакъв със снайпер. И аз не съм тоя. Този тоя си има име. Аз не съм казал тоя. За тоя. Ще дам си един тоя на тебе. Да. Шубвам се. Ще кажа, не се шубвам. Добре, най-накрая скачам на им тия летящи. Шакалакалакалака. Много е гадно, че тия не могат да взимат някои. Някакъв падна. И аз паднах. И има някакъв дет крив танк. О, Христо, какво правиш там, бе? Нищо. Опитам се да очистя всичките. Или поне част от вас. Взривих май онова банши. Или какво там беше. Падна. Телепортация атака. Добре бе, телепортация. О, благодаря за снайпера. Аз ли? Да. Като си умрял си паднал със снайпера. Да, за ето мап е най-добре снайпер. Обаче да си някъде отгоре. Защото този снайпер е нещо като базука. Винаги като си с снайпера трябва да си отгоре. Чакай сега на танка. Нямам си идея къде съм. Тук един от нашите са крив танка, а мен нещо ме връща. Пък малко ме бавна играта. Най-накрая скачих на едно такова. Абе, защо са ми на хай всичко, бе? На какво? Всичко ми е на хай. Текстур, всичко ми е на хай. На мен никога не са ми на хай. На мен не ми се за... На мен автоматично ми го слага на хай. Стига, някакъв тук има... хак. Само на трепи. Като ви трепя, не значи, че има хак. Да. Аз мога да ви трепя. Ама нямам хак в момента. Аз искам да кажа друго. Че той го прави по един такъв начин, че ние още не сме се спалнали, а той гледай. Аз само умирам. Не съм убил 0. Би трябвало да може да дойдеш от нас. Ама като сме от отделни отбори е по-хубаво сякаш. Да. А мен нещо не ма не искам да вляза. Аз мога, ама не искам. И мога да ти кажа как да влезеш, но не искам, защото е по-готно. След 180 секунди ще ме пусне баси. Къде ще бъде? Като умреш няколко пъти в този сървър, ни те спаунва. Вярно. Като умреш повече от 3 пъти. Знаеш, или умре отбора целия. Ние почти умряхме. Аз се опитам да се сляза от тази планина, ама ме бута, като се опитам. Има един в танка. Има един от нашите в танка. Кой там? И някакъв танк. Видя ли го? Да. Видя го в момента го удрям в граната. Да, една съм залепи точно до него. Очисти го. Има доста от нашите па там. Аре бе, мен па що не ма пуснама. Аз се опитам да очисти някой от вашите, ама не мога. То не е проблема в тебе. Един само не очиства. Не бе, преди като оцеля някой от вашите и той не е мърда. Да, те нещо стоят нещо като АФК в базата, не знам. Нещо такова. И има един с танка гори. Майка. И пука много, аз се камуфлажирах. Пуснах си камуфлажа. Стига е този танка вече го... Вашите, що са толкова в АФК, бе? Да, те май не стоят АФК. Какво? Убих готов танка най-накрая. Май, да. Аре, вашите, що не мърдат? Нямам си представя, аз мърдам. Ако е забил сървъра, супер. Най-вероятно. Аз удрям един от вашите с снайпера в гърба. Чакай, пиш. Там изгледаха, че има 5 човека, пък сте само двама. Това е много тъпо така. Влез пак в сървъра. Що? Ами, добре, айде да влеземе. Да влеземе пак в сървъра.
Добре, чакай, ще Аз кажа. съм вътре, аз влизам. Не, излез от там. Излез. Capture the flag. Добре, друг ли искаш? СМГ клан, 9 от 16 имаш ли? 9 от 16, чакай. Клан 9 от 16, чакай. Ще си ги рефрешна. Самага клан, аз нямам много самага клан, 9 от 16. Влизай, Влизам. намерил те. Да, я. Capture the Ти flag. къв си? Ния. Ти си син. Стига бе! Как влезе от моят двор? Защо толкова влезе от моят двор? Аз ли не искам? Що така ме пуска? Не знам вече, гонка. Тук музика не разбира. Не, и аз съм възикам. Да, тук не са забили си. Обих един. Бригада и двама от вас ще наведнъж. Мрие. Никой от вас ще се опита да научи. Аз съм. Снайпери. Red team Да, has the на flag. една планина. На една планина. Някой ме... Да.